Просила съм пари по улицата много, лъжила съм хората за какво са ми. 7 години упорито търсене на изход, докато накрая реших, че изход няма. Човек денонощно мисли какво да направи, за да може да намери пари. Жълти, зелени, беззъби, слаби, със същото наркоманско поведение. По този начин не можеш да имаш семейство, не можеш да имаш мечти, не можеш да имаш надежда и нищо. Преди да стана наркоман бях човек. На 27 септември в зала 1 на културния дом Красно село се проведе среща на част от гражданското общество, пряко засегнато от проблема с наркоманията. Основното желание на организатори и участници бе да покажат, че има изход за децата на България и че наркозависимите имат нужда от адекватна помощ и трябва да я получат. Ние сме 7 милиона вече страна, толкова лесно си харчим децата. Когато се задава въпроса за какво мисли за мен, разбра, че света още не мисли за мен, че аз не съм записан още в регистрите на света. На срещата беше представена дейността на комуните за наркозависими Рето и Бетел и на сдружение Майки срещу дрогата. Това е сдружение на майки на зависими деца, създадено е преди повече от 4 години. Подобна форма на гражданско общество би могло да помогне един път на самите хора и второ да промени политиката на държавата. Държавата заложи предимно на метадона и то на частната практика, което означава едно безконтролно друсане на зависими вместо с хероин с метадон. На практика ги заковаха на положение наркомани толкова. Не искаме друго, не искаме лечение без лекарства. И това е една форма на лечение, което има в други страни и тя е достъпна. У нас тя не е толкова широко достъпна и затова, слава Богу, че ги имате комуните Рето и Бетел, тези организации. Просто животът на наркомана е свързан с престъпление за набавянето на пари. Удоволствието е скъпо, ти не по легален начин, колкото и да работиш и да се трудиш, не можеш да изкараш парите, които са ти необходими, за да го взимаш. И няма значение кой как ще се почувства, дали майка ти, дали баща ти. Първата работа е да ги преджобиш, да измислиш какво да излъжеш. Трябва да се даде възможност на тези хора да се лекуват. Много от престъпленията, които те извършват и заради които биват тикани в затвора, за разлика от много по-големи бандити от тях, се дължат единствено и изключително само на тази зависимост. А когато човек е зависим, той прави неща, които в нормално състояние никога няма и да помисля да направи, само и само да се снабди с пари за поредната доза. Всеки един наркоман иска да се оправи, иска да живее добре. Така че ние искаме тези хора за такива леки престъпления да им се даде възможност вместо затвора да бъдат изпратени на лечение. Нека те го изберат. Ако искат да изберат затвора, тяхна работа, но нека да имат възможността да отидат на лечение. Имам изход, разбира се, и да, борбата е дълга, но въпросът не е, че ходи и се спъни. Не е до тук борбата, просто дига се обратно и продължава напред. Трябва да го поискаш, трябва да го потърсиш. Изход да го има вратата, има вратата е отворена, само трябва да искаш да минеш през нея. Аз се оправих, когато повярвах в Бога. Аз говоря за себе си, защото може би някой друг е намерил другаде изход. Но аз свидетелствам за този изход, който намерих и той се казва Исус Христос. Нали? Вярата ми в Бога и упованието ми, защото де-факто подейства в живота ми и ме промени. Как настъпи промяната, даже сам не мога да си отговоря. Въпросът е, че е факт, нали? Че бях един човек, днес съм друг човек. Те имат най-голяма нужда от обич точно тогава, когато най-малко я заслужават.